In Ayurveda, моята визита в София, в центъра на доктор Заркова, е организирана по покана на Института Аюш, който е орган на Министерството на здравеопазването на Индия, за да обясня аюрведичните процедури на европейската публика. Аюрведа е наука за живота, произлязла в Индия, една от най-древните медицински науки и нейната цел е да пази здравето на здравите и да го подобрява и да лекува болните. Аюрведа е известно, че има два лечебни подхода. Едната е радикална или пречистваща, това е панчакарма, и другия вид е успокояваща или палиативна, която се нарича шамана. Въпросната процедура е включена в програмите за радикално лечение, поради нейния дълбоко релаксиращ ефект и тя е показана при всякакви състояния с психосоматична компонента. Възбудни състояния, безсъние, сърдечни заболявания, неврологични заболявания, епилепсия. Тя е част от омасляващите практики в аюрведа. Прави се обичайно по два метода. Единият метод предполага постоянно изтичане на маслото в областта на третото око, а другия метод предполага едно махалообразно движение на струята, която обикаля по челото. Продължава около 45 минути до 1 час и пациентите изпадат в дълбока релаксация и дълбок сън в резултат на изключително релаксиращия ефект на тази практика. В аюрведа пречистването е толкова сложно и толкова изтънчено и толкова дълбоко и в същото време не неприятно за пациента, че аз бих казала, че това е една удивителна система за очистване на тялото от токсини. Затова през време на очистването в аюрведа се консумират само алкализиращи храни и се пият алкализиращи чайове. Друго, това е омасляването на тялото. Омасляване вътрешно, омасляване външно. Защото всички други системи вадат токсини от тялото, които са водно разтворими. Масно разтворимите, те не ги пипват. Единствено аюрведа го може. И тя го може прекрасно. Също прием в аюрведичното очистване е приема на билки, които увеличават образуването на жлъчни киселини, жлъчни соли. Тоест някакво пречистване на черния дроб от самото начало, от първия ден на процедурите, като се използват пак различни билкови средства, които са аюрведични, които ги има на пазара. Апропо, това е и хубавия аюрведичен детоксикиращ черния дроб продукт Hepa-Safe, в който съдържа билката пикрориза короа. Тя заема така завидно място в програмата за детоксикация на аюрведа. Какво отношение има психологичното състояние на човека към терапиите за пречистване на организма? Аюрведа се насочва много силно към успокояване на нервната система на пациента. В състояние на стрес не пуска токсините. Значи нервната система трябва да бъде успокоена. Това в аюрведа се постига чрез аюрведичния масаж, който се прави ежедневно. Използват се и редица рефлексогенни методи, като се въздейства върху различни зони от тялото, които рефлекторно действат върху вътрешните органи, основно върху червата и активират тяхното действие. Така че ако трябва с няколко думи да се каже, аюрведа прави това. Хидратира, алкализира, омаслява, успокоява нервната система. Ако няма сериозни здравословни проблеми един човек, колко често е хубаво да се подлага на такива пречиствания? Поне веднъж годишно. И то на границата между сезоните.